Аз HenterBG и днес ще записваме на мод, на два вида мода. Аз съм на 3. Аз ще ви покажа два, защото това с модът за колите. В сервера. Ето това по принцип трябва да е кола, А то ли е ама е сервер? Witch. Не бе. После да влезем за Friends. И няма. Добре, чакай, трябва да ви покажа до тази мода. Ще си влезе на този сервер с... Люки блок имаш. Та от този честен ще не съм служил. Просто че да си слагам бокуците вътре. Та има някакви... Единия е Gun мод. Та в Gun модът има Thunder Gun, Pick Gun, XP Gun, Diamond Gun, Gold Gun, Iron Gun и Double базука. Гледайте какво прави дабъл базуката. Изстрелва няколко TNT-та и защо трябваше да го правя толкова близко. Обаче си взима доста и много... Така си правим. What the fuck? Това е... Паркур мап. Така. Добре, човек, ти какво ми пусна, бе? Нали има Люки Блок. Ама това не ти е Луки блока, това... Ти свалих мод за Луки блок, да си слагаш Луки блокчета. Виж, че не мога. Защото не си на креатив, направи се. Така, Iron Gun изстрелва Iron. Това падна. Има нещо, което е много лошо при Iron Gun. Той не взима никакъв хелт. Ей! Ура! Пребах се! Много бъги. Така. Така. Фути бъги. Бъги ми самата игра, бе. Та... Gold Gun изстрелва Gold. XP Gun изстрелва XP. Въпреки, че това може да ви е полезно. Чекайте да събера тези неща, защото ми ведат на играта. Ходи напред. Ето сега вече малко трябва да ми олекнала. Опа, готово. На мен няма и на Олекна ми малко. А що има Iron големи, не знам. Сигурно това в мода. Та Thunder Gun. Thunder Gun, според вас някои знаят за какво стана въпрос. Бие грамотевици. Pick Gun изстрелва прасета, само че ще ми взима такова много. Ето XP Gun. Diamond Gun, вече го видяхте в началото. Спри се! Пак ми бъгна. Но човек, виж, аз цъкам на 2 и то не ми излиза. Кое? Да го изтриеш ли? Та сега да си вземем диамантите. На тая има още диаманти. Та... Не е само това модът. Да видите колко много оръжия има по принцип. Та... Вижте тук надоле колко много неща има. Тъй да се занимаваме вече с Lucky Block мода. Lucky Block мода със 100% знаете за какво стана въпрос Lucky Block. Все пак това ви подсказва. Не беше тук. Това Iron голем ми пречи. Ми да го гръмна. Ще използвам Thunder Gun. Готово. Та... Lucky Block мод. Този Lucky Block се... Нещо ми се бъгна света. Не ти е бъгнал, просто ти отгоре светът. Та Lucky Block мода представлява ето това. Ето Lucky Block-а. Човек бъгнал ми света. Добре, стига. Ма представи ми, човек, казвате, че ми е бъгнал света ти пак. И аз ти казвам, добре, ти не. Та ето го великото оръжие, с което се активира Lucky Block-а. Това е вид Thunder Gun, само че е много жесток Thunder Gun. Гледайте само какво прави. Та да се отдръпне малко. Как да се обръзват? Да си оправим света. Как да си го правиш? Скачаш. Така няма да се оправи. Изтриваш го, направи си го без искаш, не видим. Та нищо. Lucky Block-а е някакво странно прасе.
И за да активирате Lucky блока, ви трябва и Gun мод. За да играете с това, защото ви трябва Super Thunder Gun меча, за да активирате прасетата. И едно хубаво прасе дава рейдж. Това е за Lucky блока, бе. Защото не знам. Хоп, айде и тук ми се сбъдна желанието, това е много добро. Ендър Перли, Вилиджър. Какво прави този Вилиджър? 100% умира. Ей. Това исках да ви кажа за мода. Ако имате само Lucky Block мода, пак можете да го таковате, да го активирате само с ръка. За друго не съм сигурен. Не съм сигурен дали може и с други неща да се активира, но не съм виновен, просто току-що си го свалих. Това беше от мода. Исках да ви го покажа. Забавлявайте се. Може да си направите Lucky Block свят и да си играете с приятели. Има един проблем. На компютрите може да се прави Unlucky, Lucky, а тук не може да се прави. Хора, и още нещо ви кажа. Прасета, каквито и да видите и да искате да видите прасета, с този мод няма да видите, ще видите Lucky Block прасета. И ето тук ще се спълна един готин крипър, как му беше името, от светкавицата. Нищо, този крипър ще умре. И за вибрай, ако не съм ви казал, това е вид кола. Не ти покажи да ти е гръмна. Какво да покажам? То тази кола не става за нищо. Не качи се на нея. Не мога да я карам. И това по принцип е Witch. Ето, тук цепа. О, ясно, не ви изпитам. Не става за нищо. Та хора, това бях аз. HenterBG с мен беше Спейса и след малко почвам в сървър с него да бъцаме. Аз бях HenterBG, вие гледахте моите нещастни, гадни неща. Убийства, гонене и такива неща. Бай-бай! Забравете се, абонирате също.